Аз съм Марина Димитрова и съм на 24 години. Аз съм Аня, на 24. Казвам се Поли, на 17 години съм. Здравейте, казвам се Амира и съм на 18 години. Казвам се Деница от град Варна и съм на 17 години. Надявам се предаването да ми помогне да изляза извън комфортната си зона, след него да имам по-голямо развитие и да имам повече такива изяви. Това, което очаквам след като приключи цялата тая забава с предаването, е това, че ще съм се запознала с куп нови хора и точно това нещо най-много ме зарежда, както казах. И освен всичко, аудиторията ми ще бъде доста по-разширена. След предаването очаквам да преодолея страха си пред камерата и да развия социалните си мрежи в най-добрите аспекти. След края на предаването очаквам, че ще имам по-голяма аудитория, както и повече професионални ангажименти. След приключването на проекта аз мисля да продължавам развитието на социалните ми мрежи, както и мисля да продължавам моето обучение, да продължавам да се радвам на живота, все пак скоро идва лятото. Здравей, Марина! Днес започва твоето приключение, наречено Моят стил. В следващите 5 седмици ще получиш 5 предизвикателства, в които ще трябва да разкриеш себе си чрез своя стил. Бъди впечатляваща, защото ще се конкурираш с други 4 красиви дами, а победителка ще стане само една от вас. За да бъдеш обявена за най-стилна и спечелиш голямата награда, ще трябва да очароваш не само журито, но и зрителите, защото и те ще допринесат за определянето на твоята финална оценка. А ето и първата ти задача. Създай визия за първа среща на вечеря в изискан ресторант. Разполагаш 90 минути, в които да избереш облеклото, грима и прическата си. Можеш да използваш бонус от 10 минути, но в рамките на само едно предизвикателство от предаването. Ако обаче надвишиш времето от 90 минути, ще получиш наказателни точки. Пожелаваме ти успех! Времето ти започва да тече сега. В първите епизоди съм била много притеснена. Аз не знаех какво се случва, как говоря, какво правя. Не знаех как изглежда на камерата. И може би към последния епизод
аз станах доста по-отпусната. Почнах да разбирам как изглеждам пред камера и че няма нищо лошо в това и че мога да работя над някои мои страни. От началото аз бях много притеснена и то се личи в първи епизод още, но вече със всеки следващ епизод аз започнах да се отпускам и после започнах да се забавлявам реално, защото беше наистина много забавно, имаше музика, танци, наистина беше страхотно. Първият епизод бях доста притеснена, но вече така го правя с малко повече лекота и ми е доста забавно. Предаването е чудесно, аз лично много се забавлявах, ние бяхме като едно семейство. Винаги до сега съм се обличала по начин, по който ми кажат, а тук имах възможността да избирам сама тоалетите си и как да изглеждам. Това беше много различно нещо за мен.
Съветите на журито, критиките и всичко помага за израстването ни и беше наистина чудесно преживяване. След предаването аз се надъхах да направя хореография и да я запиша на видео и вече да се развивам повече в видеоформат, защото разбрах, че е много сложно, че трябват много усилия за това, обаче много искам да пробвам. Виждах себе си отстрани и може и да работя върху това, което на мен не ми харесва. Сега наблягам на учените, защото ми предстои много трудно изпитание. Искам да кандидатствам в колеж, медицински колеж, да мога да стана зъботехник. Това ми е мечта и за в бъдеще очаквам много нови емоции. За тези 5 седмици мисля, че израснах много, не само в стила ми, но и като човек. Мисля, че се личи и наистина ще го запомня.
цялото предаване, това, което се сблъсках с толкова хора, с толкова емоции, даде ми страшно много, даже нямате на идея колко. След предаването смятам, че ще продължа да се занимавам с изкуство, ще продължа да експериментирам с стила си, с различни неща и ще ставам все по-смела за напред. Ние всички преминахме през много неща. Имаше и сълзи, имаше и ревност, имаше и някаква завист, сигурно. Нищо от това не е било показано. Разбира се, някои са искали изобщо да се откажат, защото имало прекалено много притеснение от сорта на как изглеждаме в кадър, какво правим, че се държим така, сякаш не сме себе си и много такива моменти, които много гадно ни повлияха на всички, обаче по този начин ние израснахме, разбрахме как се говори пред камера, как е по-добре да се държиш, комуникация между хора също така. Много такива моменти, които са били ключови. Здравейте, момичета! Приключи гласуването и за последната пета задача, а тя беше вдъхновена от сериала "Секса и града". Победителка в тази задача тази седмица е Марина. Поздравления! Марина, честито! Как се чувстваш? Много съм щастлива, много се радвам, че ви е харесала моята визия, доста се постарах. Смятам, че всички бяхме прекрасни и отново благодаря. Аз мисля, че Марина в последната седмица даде всичко от себе си. На мен много ми харесаха нейните дрехи и победата е напълно заслужена. Много харесах визията й, понеже и тя беше използвала лилаво. Беше много разчупено това, което направи. Смятам, че тя излезе извън комфортната си зона. Много е лесно да гледате сезона отстрани, обаче да участвате е доста по-интересно и да разберете как работи цялата кухня на това предаване. Според мен ще ви бъде доста интересно и доста полезно. Ако искате да надраснете себе си, се запишете за втори сезон, попълните анкета и ще има кастинг. Ако обичате предизвикателствата като мен, ви препоръчвам да се запишете, защото е много забавно и ще научите много нови неща. Освен за себе си, но и за модата. Момичета, 5 седмици бяхме заедно, 5 различни задачи, 5 различни предизвикателства, много емоции, много адреналин, много настроение. Сега е вече време обаче да обявим коя от вас спечели този формат. Победителката в първия сезон на предаването "Моят стил" е Марина Димитрова. Голямата награда в първия сезон на "Моят стил" е за Марина Димитрова. Тя получава чек от 1000 лева. Марина, поздравления още веднъж. Пожелавам ти успех във всички твои начинания. Заповядай. Много благодаря. Много благодаря за подкрепата. Чувствам се страхотно. Може би и малко носталгично, защото от много време не съм участвала в нещо и да спечеля. Чувството наистина е незаменимо. Много благодаря на всички, които ме подкрепят. Много съм щастлива и благодарна от това и ви изпращам много целувки. Победата на Марина, мисля, че беше очевадна, между другото, следейки вота в всяко едно наше предизвикателство. Имаше страшно много хора, които са гласували за нея, така че много се радвам за нея.
Искам да поздравя Марина за победата й. Тя определено се постара много. Аз съм на второ място, но това за мен пак е победа. До последно се конкурирахме, но много се радвам за нея и я поздравявам за победата й. Искам да благодаря на всички, които гласуват за мен и ме подкрепят. Относно последният епизод, получих доста негативни коментари относно самочувствието ми. Смятам, че всяко едно момиче трябва да има самочувствие. Разбира се, с своите си граници. Харесвам себе си, обичам се, харесвам визиите, които направих, изразих мнението си, бях достатъчно смела да го направя. И мисля, че всеки трябва да може да го прави това нещо. Не слагам маска пред камера и се гордея с себе си. Все пак това е състезание, не смятам, че съм подценила нечий труд. Изразих мнението си, всички сме дошли тук за да печелим, поне аз. Но смятам, че всички се представихме доста добре и занапред смятам да продължа да си изразявам мнението без да слагам маска и се надявам и вие да го правите. В това предаване се научих да се надграждам и да експериментирам с самата себе си. Също така искам да кажа на всички зрители и гласуващи, че много благодаря за подкрепата и на журито, което ни оценяваше, понеже то ни даваше обективни критики и аз приемах всеки съвет, който беше даден. И сега много повече разбирам. Аз много благодаря на абсолютно всеки един човек, който е гласувал за мен. За мен това беше много важно, понеже разбрах, че някои хора харесват това, как изглеждам, как се обличам и това е доста яко. Като цяло нямала съм такъв опит преди. И съм благодарна на абсолютно всички хора, които се занимавали да направят това предаване, защото е нещо наистина качествено за българския YouTube, което може да допринесе много важни знания на млади момичета. Това, с което се сблъсках и като коментари, защото попаднах и на доста негативни, особено от последния епизод. Мога да кажа, че аз не съм този негативен човек, тази злоба, която беше вложена в тези коментари. Просто изказвах собствено мнение, всичко, което каза журито, да речем. Аз го приемам като градивна критика, но просто споделям и собственото си мнение. Много се радвам за хората, с които се сблъсках, защото това е нещо ново за мен. Целият екип, както казах още в самото начало, прави много добро впечатление, защото са супер усмихнати и весели хора. Ако наистина събера цялата емоция, през която минах, позитивното е в пъти повече, всъщност. И мога да се радвам само единствено за което. Искам отново да благодаря за емоцията, която ми подарихте.
Много съм щастлива да кажа, че тук срещнах едни прекрасни момичета, които са все още деца. Може би аз съм възхитена от тяхното представяне. Когато аз бях на тези години, въобще не се справях така. Очарована съм. Смятам, че всяка една от тях има прекрасно бъдеще и им го пожелавам от сърце. Приятели, това е последният епизод от първи сезон на предаването Моят стил. Надяваме се да ви е било интересно и приятно заедно с нас. Очаквайте с нетърпение и втори сезон. За втори сезон сме ви приготвили много и различни изненади. Нещо, което не успяхме да покажем сега. Следете канала, там ще получите подробности скоро. До нови срещи, бъдете стилни и различни!